Шефе, викали сте ме? Ела, Фико, ела. Запознахте ли се с началник Раза? Не, нямах тази възможност. Комисар Фикри Инджели. Приятно ми е, шеф. На мен също. Отблизо е още по-впечатляващ. Запознах се с великия татко Раза. Добре. Знаеш ли защо те повиках? Слушам, шефе. Мисията ти приключи, нали? Да, шефе. Не се връщай в отдел наркотици. Ела при нас. В специалните екипи. Тук? Тук, при вас? Да. Нали имаме място за още един луд, татко Раза? Разбира се. Елате, елате. Какво става? Защо сме тук? Здравейте, шефе. Фико, ще ни отговориш още днес, нали? Да. Разбира се. За мен ще е чест, началник. Вече в екипа ли съм? При положение, че вече прие. Добре, имам един въпрос. Бърз въпрос. Какво става? Питай. Може ли вече да ви наричам татко Раза? Или да изчакам? Ако трябва да чакам, колко? Може и да не ви наричам така, но от години се възхищавам на останалите. Какво да правя? Да ви казвам ли така или не? Кажи и се успокой. Ето това е. Виж го ти, туриста. Кой е този? Двойно залепващо се лепило. Много се вълнува горкият. Добре дошъл, синко. Каза синко. Нарече ме синко. Татко Раза ме нарече синко. Чухте ли? Мен? Нарече ме син. Мен. Каза го на мен. Този е напълно луд. Прилича на